помниш хижата. Аз и всички останали момчета също помни. Мъжа, когото мразиш, вече не е тук. Напротив. Седи пред мен. Просто се крие за друга религия. Все още имаш голям пост. Винаги се ме харесва. И всеки път, когато те видя по телевизията, казвам на хората, това е моето момче. Гордея се с теб. Изобщо не ми пука. Как се чувстваш? Искам имената на всички, които си. Все още ли обичаш най-тоста добре? Прокурорът ти предлага имунитет. Няма да не съди за изнасилване, ако напишеш всички имена до едно. Шоколад и ухи. Ако пропуснеш дори едно име, няма сделка. Заплашваш ли ме ти? С моята ръка. Върху Корана. В момента лежиш за серийни убийства и сигурно се ползваш с голямо уважение. Но какво ще стане, ако братът те разберат за какво още си виновен? За това ще говорим направо. Мухамед, започвай да пишеш. Някои се помнят лесно.